клип. Что? И кажем, это нужно ритна. Сега, трябва сега да си избера дрехи, да си избера кърпа и да влизам към банята. Обаче няма да влизам. Да сливам там, понеже мога да си намокря телефона. Сега да започваме с дрехите. Върнаха се. Така, взимаме ето този крем за тяло, за събаня, на белея и една кърпа. Така, сега отиваме към банята. Така, ама се в банята. Сега трябва да се мажа с това. Което е за събаня. Като се мажа, ще се облика, ще дойда, ще кажа чао и ще почна да си обработвам видеото. Нека да започваме. Трябва да ви казвам чао, понеже трябва да правя нещо с нашите работи. Сигурно трябва да вечерим. Да. Това беше всичко от мен. Абонирайте се за канала ми. Следвайте TikTok и Instagram. И не снете лайк от Тома.